Честит рожден ден. Една година е и малко, и много. Но за една година вие доказахте, че сте нужната на Хасково телевизия. Доказахте, че може правдиво да отразявате всички неща, които провеждаме в системата на културата и да бъдете приятел на читалище Заря. За много години продължавайте в същия дух.